беше обяснил как като се създават нови пари, колко по-близо до центъра са тия, дето първи ползват парите, са като телефона ти на батерията като чисто нов. Както знаем, нашите батерии, нашите телефони с времето започва да им пада капацитета и това, което става, че уши на 100%, пък реално държи 5 часа или държи 3 часа, вместо да държи 2 дена. Така е с фиатните валути. Който е най-близко до принтера, който има възможността да изхарчи първи парите, той получава най-голяма покупателна сила. Защото замислете се, днеска се напринтират нови 1 милион евро, дават ми ги на мен, аз ги изхарчвам и днеска аз купувам 1 милион евро, лева, долар, няма значение, във вид на стоки или услуги, нали? Отида на екскурзия, купя си самолетен билет, наема си хотел, наема си такси, отида в ресторант, храня се, купя си дрехи, купя си нова техника и така нататък. 2-3 години по-късно, тия пари, като се завъртят в икономиката и като стигнат до пешо от Каспичан, цените на хотелите са 30% нагоре, цените на таксито е с 50% нагоре, цените в ресторант са с 30% нагоре. Пешо получава същите пари, бе, 1 милион, стига до него. Обаче вече тяхната покупателна сила я няма. Както и батерията на телефон. След го вземеш нов, държи много. След няколко години, вече не съвсем.